Но има сега. Не искам да се кривя душата. Има и възпитани, има европейци сред нас, разбира се, има вежливи шофьори. Заповядайте, господин, моля ви, госпожо, преминете, да, заповядайте. И забелязвам, уважаема публика, в България пешеходците масово благодарят. Виждали сте, нали, докато пресичат. Той благодари, че по закон има право да пресече. Това е все едно да правиш любов със съпругата си и накрая да кажеш: цецки, благодаря ти. Проблемът е, ако тя каже: моля. Тогава вече очаква и фактура с касов бон. Голямо благодарение пада, хора, голямо благодарение. И те вече самите шофьори, те се окръпват хората, слиза от автомобила, запознава се с пешеходеца, отваря капака, вика: колега, тук алтернатора, нещо не мога да разбера. Ако са мъж, жена, опа, пламне любовната искра, дигна сватба, тюни и след 3 месеца вече, аман за ман, как ще го кръстим детето, как? Ами викам: то ясно бе, зебрачо кръстите бе, там се свърли. Ако е момченце, Светофар Георгиев Иванов, да свети червен. Но въпреки това, има пешеходци захарани в реанимация в това положение, уважаеми публика, в това. Докато благодари. Защо? Защото той хубаво, правилно благодари на този, който е тук, да речем. Обаче, в добрината той забравя за понятието двупосочно движение. А он е там бърза, отива пари да печели, нервен, криза, нали? Вижда, че тук такът някакви приятелски взаимоотношения. За него няма добрина. Така да вика: аз на тебе, мамичка ти дете, плюс на педала, довиждане. Затова аз препоръчвам, ако ще пресичате, нека да е по този начин, уважаема публика. Което, разбира се, което не означава, че отгоре нещо не мога да падне на те удари. Казах ли те на тебе, миличка мравчице, да не стоите в предната част на сцената? Защо ми дошли